Търкай, моето момиче, търкай. Много си умърсилена. Ще тъй скъпа. Да. Сваляй старата боя, коте. До сега ги сира, дупки запълвахме. Много помагаш на татко, нали, миличка? Ти си моята помощничка. Да. Така. Браво на момичето. Експлоатация на детски труд. Ти обичаш ли да помагаш на тача? Да. Аз много да обичам. Знам, ма иди пред камерата. Айде, помахай сега на камерката и кажи чао. Оттам. Чао. Кажи, аз много помагам. Аз много помагам. Ти е вярно. Чао.